приятели, в днес ще говорим Виктор Влогс. Днес, както ще забравяте, ще ви покажа влог от наша разходка. Ще се разхождам. Сега, преди да започне видеото, искам да ви кажа, се абонират за канала, да лайкнете видеото и да пишете долу в коментарите идеи за видеа. И сега, нека да се прехвърлим към разходката. Така, сега ще изтеглим победителите. Ето ги тук ръщата. Това са салфетки, това са ръщата, добре. Салфетките с победителите. Са участниците, сега ще изтегля някой и правя този лист. И победителят е Хрис Христов-F7O. Би трябвало да е това. Това е първият победител, който ще се свържа с него и ще му дам наградата фиксто. Сега да видим следващия победител е... ето. Аз не мога да прочета, аз съм се написал. Денис Делчев. Втори победител, с който ще се свържа и ще му дам наградата. Дайте видим третия, четири ще са. Защото имам още едно нов. Третия. Ай този. И пише Атанас Христов 6728. Това е втори победител, на който ще свържа с него, ще му дам наградата. И последният победител е... Нека да видим. Който ще вземе последното фикси. Тегля това и пише Здравунката. Здравунката US. Аз с него се познавам. Ето, чакам газ, малко ще се включа. Аз с него се познавам, имам подкаст с него, сега ще ви се покажа за подкаста. И с него също ще се свържа, за да мога. Така, приятели, вече сме на разходката и тръгваме към един язовир ще ходим. Той е язовира на селото. И сега тръгваме към него. Да, тя ви снима пътя напред. Тя пак ми е оператор. Както винаги. Към мене. Язовира е на нашото село. Там има и ерени, които ако ги видим, ще ги покажем. И сърни. И сърни, и ерени. Всичко има. Всичко продават. И сега, че има този язовир, ще ви го покажа. Ще ви покажа ерените, сърните. Слънце живее. Не. Добра сянка. И да. Ето пътя. Напред. Ето май мене. Окей, ще се включим към по-напред, като стигнем по нашия маршрут. Така, приятели, вече сме колко? Половината стигнали сме? Не още. Четвърт. Пътя ни? По-малко. Не, четвърт по-скоро. И сега този завой, сред него има още един завой и след това има едни кучета, които нападат, обаче... Колите нападат. Дима бях с колело, брат, пак ме нападнаха. Те нападат и те, които се движат по-бързо така. Да, ако почна да бягам. Ще подгонят. Не знам дали са там, защото от много време съм ги виждал. Интересно дали са там сега. Още. Да, и след това, след кучетата, започваме офроуда. Така да го кажа. Аз го видях. Аз го видях. И след кучетата започваме офроуда, след което сме вече почти до язовирчката. Сега имах такова. Снимам. Малко природа. Малко природата снимай. Да. Чува се кучета. Там. Снимай рекичката. Кажи на хората рекичката. Да се вижда. Ау, май. Вижда се. Да, виждат. Виждате се ръката. Те хората да чуват снимка. Не знам. Да. Вече сега снимаме до тези кучета. Ето го е този завой, който ни дели малко от кучетата. Да, и след него има още един завой. И като мина там кучетата, следва офроуда и чакат да на този офроуд. Ще ви снимам. Тогава пак ще се включим. Но сега ще снимаме докато не отидем там на кучетата. Чекаме, те ще върти камерата да се вижда неща. Всичко. Да. Снимаме едно извърче, защото имаше едно извърче там. Извърче? Да, едно извърче. Възможно. Възможно е да има извърче. Ето го и контейнера.
искаш да Ей там е другия завой. най-другия. Ето е там. Е другия завой. Ето. Да, виж се. И той язовира много хубав. Е, тук имаше едно куче немска овчарка, май. Да, него вече го няма. Тук е. Сега ще снимаме него. И немската овчарка ще снимаме. Малко и тебе. Ето е немската. Овчарката. И е немската овчарка. Това не е немска овчарка, май. Да, бе, не знам. Коломаха с опашка малко. Аз малко така върта. Да. Това е хубаво да въртиш, да се вижда природа. И тук е повече природата. Да, ето тук вече навлизаме към гората. Е една голяма лодка. Лодка за обиколина да минава през нея. Не през лодката. Да, не. Виж природата. Камион! Чай пречи на камион. Какъв камион бе? Това е кола. Снимаме. Чай да снимаме колата. И така. Няма да снимаш, защото не е Да, правилно. Да. Така, ай ще снимаме тук природа. Да, червен. Да, бе, мириш на тебе. Ей. Я се шукне камерата въпреки. Айде, посъдяваме от тях кучета. Лудо камион направи всичко. Това не е камион, това е Джикала е също меркендес. Дай замъгва да си. Сега, Това не е камен. ето е тук, напред. Това са кучета. Само че сега ги няма. Чай. Ето към едно куче. Ето го, приятели, вижте го, сега ще ви зумна. Пак давам камерата на оператора да снима. Кичката е тук продължава. Ето се вижда по-добре. Да, ето я. Каква е хубава. Хайде продължаваме. Но там ставаше по-хубаво. Може да ви покажем... Малко се издъгнем да не се ясно. Може да ви покажем и близък кадър на реката. Защото някъде има реката, като може точно до нея да отидем. Има едно мостче, там от мостче ще отиваме реката да видите. Тоест ние сме го направили това мостче. Да, там мостче сме го направили. Дябло. Да. Така ние сме от лице. Да. Не е правилно, не е Аз ще правилно. студирам номерата, ако се видите. Да. Ама смисъл не е правилно. Продължаваме напред. Чез. Да, камерата. Ето тази логичка ви говоря, ето тук напред. Тези кучета обаче явно ги няма. Се виждат. Водно конче. Вижда ли водно конче, че има. Ето тук сме напред. Това не знам какво има. Вземе вече камерата. Ето ги. Ето ги кучетата. Къде беше? Малко нататък беше минералния извор. От минералния извор. Един извор имаше бе. Вижте колко къща има вече много. Така. Тук имаше едно мостче и на него мога... Да, бе го мостчето. Ама ние ще покажем едно друго мостче. този мост няма да се качваме. Няма после снем от него, защото... Това преди. Да. Те са засъхнали вече. Не, няма скача на мост. Не бе, после правя кадър на реката. Сянката ми се... Ето е реката, ето е тук. Това е малко като поточе. Да. Той е така. Много е красиво. Да, ето. Жалко, че И сега пратили. Ето. И сега следващото ни включване ще бъде като сме вече там. Ще бъде... Не, ще снимем. Следващото ни включване ще бъде там офроуда. Не точно офроуда, ама вече като навлизаме в гората. И почне към язовира. Докато ще да падне. И да, ще след маниката. Приятели, видяхме кон. Ето, коне. Приятели, има коне. Кон и отгоре може един. Но това не се вижда сега. Ето, приятели, има кон. Добре, еде реката пак. Обаче тук много букуци. Много букуци има. Това е голям проблем. Голям проблем, че има много букуци. А сега да има клон. Да. Ето. Как малко мръсна. Ай, там има канал нещо. Нещо като канал е. Сега, приятели, отиваме по-напред малко. Да. Може да минем всички
които са с нас. Оператора верения ми оператор. Бяга до мене. Сега дам камерата на оператора. Да снима. Реката ще направя близък кадър на реката. Там е като отидем. Ето, приятели, в мен да пътим тук напред. Виждам ли се реката? Като соча. Там. Да. Добре. Вижда се горе-долу. Тук също има като... Като да покажа мокри малко. Не бе, това. Рекичката. Малката рекичка. И пепородите. Не, пепородите. Сега ще снимаш. Да, идвай. Идвай. Ето и тук почва тази малката рекичка. Която се влива в... Не малко камерата. Тази рекичка, която тук що четка ми снима, се влива в голямата река, която преди малко ви показах. Какво е това? Правда, вижте го видяхме. Не го знам това. Ако знаете, пишете в коментарите това какво е. Това е някакво Нещо. Не знам какво е. Сега ще ниеш реката, спокойно. Давай, спокойно, ще снимаш. Давай, спокойно. конска Те гъс. да знаят. Прилича на конски гъс, атака сега. Те да знаят. Да, ама то ще се прилича на конски гъс в атака. Колко видеа? 3 видеа. Участваш. Две, Ако три. не сте гледали видеото, където реагираме на страшни видеа, гледайте, Колко ще си снимай, гледай. Че аз гледам природата, бе. Да. Ева, моста, каже. Охо, вижте това колко. Ама, не знам, защото не съм виждал почти нищо. Да, бе, знам. Вижте, пратите реката. Не ходи толкова напред. Аз мога по-скоро. Виж. Кой беше? Моста. Това се вижда по-добре. Да, бе, знам, бе. Ама Христо си не си го сметал нищо. Не е верно да снимам. Това съм го правил. Да, буклука. Това попни ложички ли са? Къде, бе? Те там. Да, Попни ложички. да, ако си да ги хванеш. Не. Картина е завираш, има попни ложички. Вижте, приятели. Ели попните ложички, за които ви говоря. Мисля, че това са попни ложички, да това ми изглеждат. На язовира има много повече, мене може да могат да има чуваци, ама... Да. Ето тук има. И еди ги попните ложички. Ей го изворчето. И като продължи тук изворчето, но тук вече няма попни ложички, там се спират. И да, сега продължавам аз напред, малко ще побягам, да мога да вървя аз най-отпред. Защото много глупости говорят. И да, трябва да спирам звука, трябва да цензурирам. Много работа. Ето, правя. Мале. Оператора. Пак малко. Ето, Викаха ма. Човек викаха ма. чух, сега снимай малко от природа. Снимай. Сега моквай и да снимам сам природата. Много кадри на природата. И пак букуци, бе. И пак букуци. Да, приятели, върни малко към мене. Искам да ви кажа, на ходите такива места не си свърите букуците. Защото завърсявате природата. И трудка. Пак не е добре да мърсим наистина. После ги вземе тези неща, да ги снимам. Може. Да, приятели, мога ли са? Аз ви се мога. Като ходите някъде из природата, не си свърите букуците. Защото не е добре. След едно, в дома ви някой дойде да си свари букука. Няма да ви е хубаво на вас. Те са добре, ли? И затова. Сега, тук сме. И тук вече нямам нищо интересно, така че ще спрем камерата. И вече като има нещо по-интересно, тогава пак ще пуснем. Така, приятели. Вече бяхме... И пак букук. Да, хил. Пак ти тъпът. Да не снимай тази къщичка, бе. Това е къщичката на гълчето. Да. Така му казваме бездомника от нашото село. И, приятели, минахме от това хрумче, което не е много хрум. Голяма. Където видяхте. Еми, то малко имаше нагоре за изкачване. Няма да снимам към тебе, че просто говоря, ще снимам природата. Добре. И да, минахме го вече. И тук си вървим. Вижте тук колко хубава природа има. Ако... Ще бъде много хубаво, ако няма наистина букуци из природата.
Обаче Има. това го имам проблем. А сега е тук няма. Ей, там... Там не е, сега да. Да, ей тук дървеницата. Чакай. Какво видя? Не. Хубаво. И да си не разбира, може да си има по-повечечки, ще ги покажем по-отблизо. И да ще хванем няколко в буркан. Си гледаме докато станат жабки. И ще ви ги продадем. Да. Ще ги дадем на giveaway. Да. Живи същества на гивол. Чакай да пусна. Тук имаш нищо. Хора, тук има нещо. В тази. Ей, тук имаш някаква боболечка. Да, то е като морски паяци. Боболечка, Морски паяци. Морски паяци, обаче това не беше, това нещо мина под водата. Да бе, някаква като попова жучка, да. Пак е водно. Пак е водно. Ей, на язовира. Да. Там. Ей, тук пак. Жаба. Ето жаба. О, мале, ето жабката. Жаба е напред. Не знам дали я виждате. Хвърли пръчка към нея да скочи. Ама, Добре, супер. Видяхме. Мале, не знам колко се дава. Още. Хора. Те са крастави жаби, май. Да. Хайде. Има жаби, бе. Не ми се случва. Да, не. Обаче има жаби. Между другото обаче са крастави. Крастави ли са? Крастави, май. Крастави. Ако ги пипнеш, може да правиш. Има ли? Приятели, защо да това има жаби, бе? Защото това пипа утка. Да. Ето морски паяк. Ето почна на жаба. О, мале, да. Браво, бе. Не, аз мисля, че ще направя после така. Какво беше тук, бе? Жаба. Жаба. Тук има още една. Браво, айди! Трябва да се натурнираш гласа. Осна жаба. Жабурана. Що мушичи? Там има още една. Още една. Тук. Може жаби, бе. Още една. Браво, аз сега снимам жабите. Хората ли са душки тук гледат жаби. Ако се побягаме. Много говорят зад нас. И за това... Паднал кол. Да. Там май пак е буклук. Не знам. Май да. Да. Найлонова турба. Да. Абе. Наистина се. Беше сега, това е гадно и салфетка. Хубаво за салфетката не чак толкова, защото му се разпада. Аз не се замислям. Те тук минават джипове и такива неща. А жабите не могат да ги изглеждат така. Между другото, да. Между другото. Има логика в твоето. Какво правят тук тия? Тук пак опаковка. Да, как са живи още като... Опаковка. Тук може пак да има жабки. Да, достава. Не толкова да гледам. Ма те джиповете обикновено минават от те тук. Да, минават и там отгоре. Тук обаче няма. Няма ли? От тук където не минават толкова жаби, няма жаби. Мокни, бе. Трябва да им мога да в мен като креща така. Не е жаба, ще я пита. Пак. Чашка. Нямам да. Тя е много малко щичка такава. Да. Тя е втория дом на гълъбчето. Сега как ще минем? Там е кошер. Приятели, имаме голяма беда. Сега ще ви покажем. Има лодка, няма. Няма жабки, обаче тук май ще има. Тук е жаби. Приятели, значи имам идея. как ще минеме? Това е малко... Не, няма жаби. Няма. Там минаваш. Ма то тук имам пак. Нищо, да го заобиколиш. Ще го прескоча. Приятели, намерихме някакъв път. Минахме. Да, отцапах се. Страх се. Мен ме е страх от насекоми. Не знам какво съм тръгнала в гората, като ме е страх от насекоми. Сега може да ви е много интересно от трубичка. Пак, къде бе? Това е било. Право това малко ще спрем да... Снимаме, защото тук има само някакви. Ако има жаби, ще се включим пак. Жаби, да. Колко не ги интересуват жабите, да ги интересуват Бога. Откъде знаеш? Хайде. Буков пак има. Да, хайде, спирай. Айде, чао. Така
Сега, приятели, там е един кладник, но пак има жаба. Къде е жаба, жаба? Ето, айде. Айде къс. И така правим сега. Ето има един кладенец, сега ще ви го снимам. Ще ви покажа кладенеца, да го видите. Той е пред нас. Между другото, сега не гледам към тебе, не знам какво става. Не, ще дай за малко. Не, бе, гледам безпокойно. Не, Иди малко нататъка. Добре. А, така. Ей, кладенеца. Дай сега да покажа хората кладенеца. Отвътре ще ви покажа какво има. Ей, там пак една ръкичка малко. Да, там има. Тя ни е по пътя. Зависи от дали, там ще минем. Опа! Оба! Да кача тук. И вътре има бакуци. Вътре има пак бакуци. Ще падна. Сега ще сама. Да, какво ще кладенца? Бакуци. Кой не може да... Кой може да ги хвърля? Да се замислим. Еми, мечките. Мечките. брат, то не сме единствени, които минават тук. Да, бе. Сега. Ето още една река, Ще която... да взема, да, може да минеш и... Не, бе, ще стане. Давайте първи. Ето, Окей, давайте първи, защото... Ето, след ми е стъпката. До стъпката. Да. О, е така много яко. Да. О, пак ме жаба там. Да, ама не снимах Сега толкова, като защото... отидем, Да. вече сме почти до язовира. Сега хора малко ще побягаме, защото сме големите културисти. Ще са зад нас. Всички. Много пъти че камерата нищо се вижда. Ай, сега стих, не бяга. Сега трябва да че сме на язовира. А сега помпите лъжик ще видим. Ренчетата ще видим. Ето какво. И ние не можем да скачим на нея мощчета. Защото нямаме ключовете. Трябваше да ги вземем. Чувате ли водата? Чува се. Чува се. Ето тук. Ще я хвана. То има много вода, бе. Ето. Да, те има много вода. Не се вижда на камерата, но... Той начиво не се вижда много, но чува се. Сега на язовир ще им покажем. Не, то не се вижда. Не. На язовир ще... Тя не е тук, тя не е тук. Не, там е. Долу. На язовир ще им Това е покажем. буклук. Кладенеца, брат, да. Него няма... Сигурно никой няма ти види бакуците, но пак замърсява. Да. Това мечка ли беше, бе? Не, това са с нас деца. Удици. Удици. О, почти стигнахме. Стигнахме. И тук сега чака едно голямо нагръщ. На камерата не се вижда, но... Наживо се усеща. Наживо се вижда. Сега правим ще ви снимаме като се прибираме също. Там крайната сме. Малко се чета. Няма че ще се пустиш в озеро беше това, защото имаш бурги. Да. И това ще се пусна в това чудо. Това ме бурги. Да. Водата се чува много. Да, там са рените. Не се видяха. Рените. Пак ли е рените? Виждате ли са? Не. Вот и там ще ги снимам по-добре. Ето ги виждат. Избягаха. Те бягат. Да. Окей, да я положим. Приятели, реница тук. Това е най-важно, че е реница тук. И ние по пътя, който минаваме, буквално е изкъртан от всякъде и се спънах един път, ще се... О, боже, стигна вниз. Ще се пребивам. О, то после няма никакво бълща, после не там по-дълща. Което е по-гъното. Не е по-хубавото. По-трудно за снимане. Да. Хайде, приятели, тук язовира. Ето го гигантското нещо. Гигантски язовир. И сега как ще се знае? Сега ще видиш. Аз съм Първо ще снимам ти как ще се зашлава. Ето го язовира, приятели, ето е клетката на Еленчета. еленчетата. Там има... Това беше това? Водно колело. Водно колело. Ето такова пак Което затишко. седи буквално от 2015. Да, сигурно. И... Елате, видите пътеката, покажа, че ще се вземе. Да, Ето я! тя е много хубава. Значи, Ама, то има вода. Значи, аз се трябва да присъдя. Сега ще покажа как се минава. Ами хората от тук не се вижда се като нормална пътека. Да, обаче... Ще ви сега как става. Джамусо. Искате сега да видите как Виктор Вълк става. Всеки иска.
Само да имате в камерата. И сега няма батерия на камерата. Нищо бе, аз Между не другото. Дай. Да, приятели, сега ще ви покажа как се влиза. Добре. Да снимаме. Нека да ние снимаме. Тук има пак. Престояла вода има, която стои. Не е нужда да слизаш, бе. Оп, оп, оп. Чакай, бе. Имаше митове, че има канибали. Какви канибали, бе? Шишета. Шишета пак има. Пак бокуци има. Всичките шишета на мъжете. Ето. Аз малко съм запартян. Но ето клетка на ленчета. Ето такива. Ето такива. Те не се виждат обаче. Ето ги бе, ето ги бе. Да, бе. Ще да ги попълня. Не, хаси. Ела, не ще ти от една страна. По-добре се виждат. Ела. Смени Сега правя- батерията на камерата. Спокойно, бе. Тя няма да спре другото снимане. Да. Ба, тази камера съм я тествала вече толкова пъти. Колко му издържа батерията. Сега приятели отиваме, където са ленчетата, да ви ги покажем по-добре. Там цялата където ще вижда. Ето коя се дира, приятели. Много е хубав. Доста се напълня. Да съм много се напълнил. Мисля, да ще много по-опитно. Да. Ние може Пау. Ей, те не се виждат. Те трябва. Ние пак сега ще ви покажем да и там. ще ги подплашите, така ще излязме аз. Не, споко. Приятели. Ето там се виждат. Сега ще отидем да ги покажем. Защото ви сте по-важни. Какво? Чакал беше. Нито едното. Викат зад нас. Те. Сега. Ще така как един път си изкака главата. Да. Бариерата ли беше? Да. Така ми приятели. Минаваме под бариерата, маймунката е зад мене. Охо, ето ги ренните. Махни. Приятели, ренните. Ето. Трябва обаче да бягат. Не се виждат. Нищо, аз ще ви покажа обаче клетката да видите. Имаше риба. Къде? Риба. Да, аз да снимам, защото не съм се виждам на камерата. Това само място, дето има риба. Значи, ето тук до клетката на елените. Приятели, не знам всяка има води, но чисто да веря. Знам, имаше 2-3 шарана. Къде е? Ето има къде вече. Тук. Да, Да, той вече нямам нищо да има. Това е пресъхнало. не тук бе, ще видиш. Сега тук. То можеш да минеш. Ето няма така. Ела бе. Откамаха ни камерата. Run away. Така. Къде са такива шарани? Тук бях. Се били преди. Ами да, тук започва рекичката. Вземи камерата. Така, да взема камерата. И... Какво стана, бе? Бодох се. Боди ли се? Хайде, обаче трябва да цензурирам. Не идвай. Той приятели по-отблизо рекичката. Не, риби няма. Няма риби. Чай да не те снимам и тебе. Ето така. Буде и то яката буде. Ето така пак буде. Сега, приятели. Ето сега какво ще направя аз. Ето я клетката. Ето я клетката, обаче еленчетата ги няма. Избягали са. Ами да, аз какво очаквам? Де да стоят тук, не? Аз не знам какво очаквам. Аз очаквам еленчетата да стоят тук и мен да чакат. Точно. Да ги снимам. Те бягат, просто трябва да ги фаниш. Не знам вас дали ги видяхте, но аз ги видях. Аз ще ви снимам пътя, бе. Ще падна. Преди бяха на коса да падна. Буквално заспънах. Това много трудно, бе. Просто всичко ми е паднал. Оператор е паднал, май. Не, седи си. Седи. Почивай се. То е добре да се починеш малко.
Стеждам от цик с камък. Виж ме да снимам. Чай да не се вижда. Така е тази вече камерата. Ей! Оцелих ли те? Ето само мъгът. Ей! А виж се изморува. Само че по-флоръжито приятел няма. Не си видял да има. Не, там като минахме, гледах, където те винаги стоят. Ма ги нямаше, когато не взимаш да с мене.